Здравейте! С придобиването на частен имот в сграда с други собственици с общи части, вие трябва да се грижите за цялостния вид на сградата, тъй като това е общо взето работа, която никой от новите съседи не иска да поеме. Най-често се наема външен домоуправител или фирма. Много често обаче домоуправителя, бидейки фирма или частно лице, има повече знания относно закона за етажната собственост. Както трябва да знаем за процеса на първото общо събрание, ако сте нови собственици или собственици, срокът за свикване на първото общо събрание на етажните собственици е 6 месеца. Като легитимни да го свикат са собствениците на 20% от изявените части или общи части на сградата. Това от новия закон необходимо е да се постави покана за свикване на общо събрание и да се изготви протокол за поставянето ѝ. Поканата следва да се опише